Сега съм свободен човек. Но ако не беше къс, това никога нямаше да стане. Джим никога няма да забрави това. Сега ти си единствения приятел на стария Джим. Стой! Ей, момче! Карай насам! Какво е онова там? Сал, ти остави ли си? Да, господине. Има ли на сала хора? Само един човек, господин. Въобще сте издагали 5 негри от плантация. Човекът на сала бял ли и ни черен? Защо мълчиш? Казвай. Бял е. Чакай. Ние сами ще отидем да видим. Колко ще ме зарадвате. Там е тати и надявам се, че вие ще ни помогнете да довлечем сала до брега. Тати е болен. Ние нямаме време, момче. Но все пак ще гледаме да помогнем на бащата. Вземи греблото, партия. Ох, колко ще ви бъде благодарен, тати, господа. Всички, които виках да закарат сала на брега, бягаха веднага от нас. Ей, че добре. А я ни кажи, момче, от какво е болен баща? От какво е болен? Как да ви кажа? Просто една лека болест. Спри, партия! Момче, ти лъжеш.